приятели, в този клип ще си направя втория етаж, няма да направя нещо особено. Тук пак са моите приятели, Ники и Стоян. Те ще ми дават идеи за последния клип. Това е предпоследния. Как да го направя, какво ще правя, керати. Един вид те са ми съветници. Ай, кажете здравейте, бе. Здрасти. Значи, ще си направя втория етаж, както ви казах. Само да разкарам дървото, че ме дразни. Ники, виж. За бога, мишката ми. Секунда само. Ники, виж. Айде, бе. Така виждате, аз съм с текстур пак. Може малко да ми подцепва. Не. Не ми цепи изобщо, бре. На вас може да ви покажа, че ми цепи, но на мене ми върви гладко. Всъщност мене никога не ми е цепало. По клиповете се получава цепенето, защото към тази студио тъпа програма, но не знам с коя друга да снимам. В рапса па няма такова. Няма за микрофон, май. Абе хора, вие знаете ли в рапса дали има за микрофон, бе? Не знам. Няма ли? Не знам, поне аз не знам. Аз мисля, че няма. Така, значи... Не знам. Къде отиде това дърво, бе? Мисля да поставя една факла. Днес се надявам да мога да ви покажа и как се прави броня. Чакайте първо, ако си легна. Между другото, ако си сложиш тиква на главата, ставаш по-готин. Да, бе, това се правило, верно. Между другото, ако си сложиш тиква на главата, ставаш по-готин. Пинах малко, не си. Чай сега да не объркам. Мисля, че беше... Сета. Ето го. Правилното само. Да знаете, че... След като свърша тази поредица, ще почвам с двамата мои приятели да правим клипчета. В моя сервер. Какво служих, бе? С двамата мои приятели ще правим клипчета в моя сервер. Първо ще ви покажем Word, който сме, и после ще правим съответно работите, които сме измислили. И които сме се мъчили да измислим. Понеже някои хора тук не са от най-умните. Няма да споменам имена. Те си знаят кои са. И аз не съм много умен, така. Така, чакайте само първо си зафорим малко. Айде, бре! Вие в моят сервер ли сте? Да, в момента. Значи, какво правите? Само да не ми пипате строежа. Трябва да е готов за показване. Да, в момента. Не. Какво правите? Кажи ми! Или ще махна админските? Гледаме къщата на Ники сега. Опитваме се да я достроим. Къщата на Ники. Или замък. Къщата. Та, където сме направих. Тоест предишната стая, където взривих двореца. Между другото, приятели, не ви пожелавам да имате... Аз ти ме прекъсва, бе. Тюфлек. Не ви пожелавам да сте... Тихо, бе! Пожелавам ви никога да нямате последици като тея на моят приятел, понеже аз му разбих къщата малко или много. Малко ли беше или много? Изгоря. Да, по-точно изгорих. Но първоначално гръмна едно TNT. Просто... Не знам, защо го направих това. Мисля, че за бавка беше, ама... Тоест, значи, бях направил редстоун активация,
И той от леглото може, като седне на леглото, активацията се активира. Явно, аз даже не знах, че има такава функция. И си седна на кревата и изведнъж дум полетя в небето, в небесата. И не знам, защо сами се цупи. Както той вика, седнал се. Вижте, даже и поздрави не ви праща. Така, значи, ето, горе-долу оформено. Тук не знам какво ще сложа. Може би ще сложа още често или... Не знам. Може би ще си направя килерче. Така, ето готово е. Трябва да се поставя един прозорец. Така, значи, сега ще ви покажа как се правят стълби. Някой си настрои микрофоните! Секунда само. Това, който не се строил колоните, ще му затворя. Не съм аз. Стояно е, очевидно. Не от мен. Точно от тебе беше. Не съм аз. За малко паузирам клипа. За да ходя с дърво. Да имате повече време. Така. Готово. Значи, здравейте, пак съм тук, вече намерил дърво. Омага, съм имал, леле! Няма значение, значи, сега ще ви покажа как се правят стълби. Първо... имал съм и луден плекс, майко... Нещо голям прас. Първо слагате два луден пленкса един върху друг. Така. Свърши ми кирката. Голем пръст. Така. И виждате, ви се получава стик, с който ще си направите стълби. По друг начин не може да се прави стълби. Може да правят един друг вид стълби, обаче те няма да ви послужат. Ако сте на втория етаж. Или зависи да. Значи ето получават се. Мисля, че две стълби ще ми стигнат точно. Така. За какво се настроих да лягам в леглото? Не знам. 8. Да, ще ми стигнат. Бошке. Та мишка нещо почва много ми бя... Ей! Мишко тъпа. Къде ме отиде онова, бе? Бе. Нещо, той така става. Значи, ето, видяхте го малко по необичайен начин го направих. Няма значение. Така. Значи, тук решите килер. Тоест един вид така. И така. И тук ще поставя един крафтинг. За всеки случай. Ако примерно правя нещо. Тук крафтинга е малко по-особен. Но няма значение. Само мога да ви покажа как се правите такива стълби, където ви говорих, че няма да ви послужат, ако сте нагоре на етаж, ще се качвате. Като вървите нагоре, иначе мога да ви направя едни други, които са за нормално качване. Ето. Wooden stairs. Може да ги направите и от cobblestone.
Кобълстон са по-издръжливи, примерно къщата ви е на някакво по-високо ниво от земята, е така и мишката ми бяга и много ме дразни. Айде бе! Оф, хора, чакайте на секунда. Така, значи, ето и така изглежда и виждате, се качвате така. По нормален начин. Съжалявам, че не можа да ви покажа как се прави хляб. А в следващия епизод мисля да направя някаква изненада. Няма да е със свързано с къщата. Какво друго да ви покажа сега? Трябва да отиваме да убием една крава и ще може да си направим вече една броня. Стига да не пада в тази тъпа мина. Ето я. Съжалявам, че последните два клипа са малко скучни, предвид нямах идеи. И ще ви помоля за следващите клипове, които са с моите приятели, да пишете идеи какво мога да правим. Стига да не се повтарят. Ако видите, че някаква идея има един път, стане по-свита още една. По същия начин и близка. Да, пусна пуйка, но имам още един шанс. Къде отиде, бре? Да. Едната крава загубихме. Ало! Ето я там. Не, това пък коза. Това стъмна се. Пък един от последните епизоди. Това беше от мен. Надявам съм сте научили нещо ново. Да сте се повеселили малко. И да. Чао!